Добро утро, при мама сме. Хайде да оправиме заедно, защото ще ходим при нашите най-добрите приятели, но преди това знам, че моят съпруг иска да направя един сюрприз за мен и ще покажа и на вас. Вчера пристигахме към 2 през нощта. Абсолютно нямам никакви сили, защото полет не беше лесен изобщо. Първо, не можах да намеря Лея в системата, Леем нашата куче. Друго, нашият рейс беше задържан и след когато качихме в самолет беше неизправен, пак чакахме и най-накрая, да, спях няколко часа, но сега трябва да се оправя, да направя грим. Тръгваме. Интересно ми е какъв сюрприз. Ще кажеш ли? Развод. Значи сюрприз беше, че той иска да подарява на мен MacBook, но нямаше в наличност. Той сега в момента поръчва, но да, много съм щастлива. Viņa būs galīgi netīra. Čau, mazgāsim tev kājas, mazgāsim kājas, tu saulīte, ejam iekšā. Kāds saimnieks tāds. Tas mans jaunais tāds izglītības. Ļoti garš šeiks, jā. Като visu laiku te buhāja, viņš man tas sūta katru reizi. Ļoti sūta. Visu laiku saka buhā. Ir viens kokčiks un viņš jau viss jau. Ну давайте. Par satikšanos. Tā, Priecāņā. Opā. Gads, man liekas, ir pagājis, ne? Pagājis, bet jūs arī bijāt jūlijā, ne? Ļoti garšīgi. Jā. И закрой глаза. Давайте. Мам, можешь закрыть глаза? Что сказать, голову не вверх. У меня есть. Мам, так, папа, посмотри там, где розетка. Где розетка? Вот там, пожалуйста. Я видел. Она живая. Нужно, да? Она живая. Это наклейка. Visiem labu apetīti. Visiem labāk. Това означало приятный аппетит на всички. Это какое приготовили наши приятели. Не знаю, как да кажа какво това на български язик, но латвийски това е пловс. Kad atbraucu strādāt tur, es atbraucu tieši. Когато съм у дома, съм много щастлива, защото тук имаме наши най-добрите приятели. Когато сме живяли в Рига, винаги бяхме у тях на гости, но сега виждаме само един път в годината и това е най-хубавото време. Какво много харесвам в Латвия, че травата и всички дървета и така е много зелене. Просто много красиво.
Viņš kustās līdzi, tas gan ir krūti. Piemēram, tu dejo, viņš tev kustās līdzi, vai ne? Jā. Tā ir krūti. Tev vajadzētu kaut kādu stānu arī sākt filmēt. Tev ir Jā. Sviezgļas. plasta было kūka вкусно. kaut kāda. Он бей горшей. Labi. Каже на bulgarski, а моя приятелька тяжко кажет на латвийский. Es tev pateikšu bulgāriski, Jā. a tu man pateiksi to pašu, bet tikai latviski. Labi. Erors. Smadzenais erors. Tā kā. Nu, Dnes много приятен день. ļoti skaista diena. Ja? Jā. Приятно. Nu, kā patīkama diena, ja? Много съм щастлива, когато съм в Латвия. Kaut kas par laimīgs būt Latvijā vai kaut Jā. kas tāds, ja? Esmu Jā, ļoti tas laimīga, principā- esmu Latvijā. Es principā māku bulgāru valodu. Искам да се върна да живея в Латвия. Es gribētu dzīvot Latvijā. Jā. Ja? Jā. Es principā māku bulgāriski. Се казвам Елиза и живея в България. Pa Līzu bija, pa suni kaut kas, ja? Не, парализми. Elīza. Mani sauc Elīza. Jā. Un es dzīvoju Bulgārijā. Точно. Labais! Ако на вас се харесвало, коментирайте, слагайте лайки и абонирайте се. Чао, до скоро!